Първите 2-3 игри добре, сега ми писва човек, не знам за какво така. Поне, че ми писва, не мога да игра по същия начин, не знам от разна човек. Като няма мотивация. И да е някакво тъп, ой. И така се ядосаш повече, като умираш. Да убием 3-4, по-шо е. И тук ще се мре също. Оли. Гледам, то дори не може да ми зареди къщите от човек. Графките ли? Да. Че, мреш ли ти? Да, ще ви... Аз ще мра. Негове идва, нямам патрони. Оп, някой ходи тихичко тук, май. Тук на вратата е. Дебето е повече, не че влезния. От другата страна ли ще влезе някой? И аз страни пак съм чесъра. От другата врата. От тук. И от двете май. Пазим на врата, ще паза тая. Мем ще знаеш, че няма мем. Тук при мен. Няма ни отдолу. По стълбите. Там човек ли е, бе? Къде си те, бе, човек? Тук, при мен. Май му ще още един, а? Май.
Такова, екстена за SMG и по 4 искаш. По 4 може, да. Ето, сега съм мотивиран. Ето, по 4 трябва. Защото ние сме последните. Дай си избихме ги всичките, няма. И сме в зоната, човек. И с едно мачу тайра. Как хленч. Буквално. Още един дядка няма тук. Мога да вземеш. Ма не дей да... Трябва да има още хора. Дей да се... То смисъл, че ги изби. Един, два, три и то четвъртия няма толкова. Още една четворка намерих тук. Въртикал има така. По четири още една. Това аз още нямам оръжие, бе, човек. Аз играя с Узи и с Уинчестър. Аз вектор и мини. С по 8. Аз събирам тигани, да мога да се напълна раницата. И си мисля, че е много. Защото нямам нищо. И заглушител, бах, ти наглия майна. И екстендед също. И вектора Заглушител, ми взе яли, бе. пален. Не. Що, какво ще да ми предложиш? Нищо не мога ти предложа. Ние складове да има На ли покрива някъде? има човек. Не се обозикам, на покрива има човек. Е, аз съм на покрива. Ти не гледаш ли, ама някак? Мислех, че ще долу. Гледам някаква сянка, какво става. Нямам патрони аз. Оу, 5.56. Ще му да взимам M16. Къде беше това 7-14? Аз знам една М16. Кой му изпука Оле, гумата гумата, е бе? изпукана. Давай, бе, газ, една гума, нищо и няма, давай. А, не, не, аз ще го чакам. Не, не, ти ми вземам капа, човек, не. Холдинг сток трябва да ми намериш, това ти е мисля. Давай, я там слабо ли что он не...
Uma granada que eu asmi. Já pegá lo Quanta energia temos? Dois. Mas estou aqui, isto é para um pouco do breakdown, não é? Devia que literal. Deixa eu te dar um beijo. Zumig. Qual é a granada? Ei! Dobra, ще дам нещо в замяна да те ударих. Нарочно му удари да му сега да направиш резерва на сега знам. Защото съм толкова добър. Ева. Ай, няма място. Чакай малко. Ако ти кажа, че не ми трябва да нахуй да си. Девятка ли казва, че трябва да? Няма мерси. Някакъв снайпер трябва да има. Добре си се стои, то се сдал днес. Това е Winchester, бе. Има много готин скин и си мислиш, че е 12, ама ти има много як скин. Ай за дропа. Къде? Има два самолета. Погледни нагоре. Да, знам. О, пуска тук, брат, няма как. Ето го, какво ти казах? Ай, колата, къде? Е, там я глъхна. Където е там? Давай ти тръгвай пеша. Точно. Пеша тръгвайте. Сега ще... Бързаш, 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 бързаш. Малко ве имаш ли? Не. Ох, малко не става. AWM. Питай му, имам лёд. Това е такова. Нещо не е такова. Върни си на стенда. Нищо, нищо, каре. Искам да взема М4, който си ендър, така не ми каме, каре. Някакъв AR трябва да си намерва, човек, не ми се играе с Узи, а? Или да си цъкам... Е, ще цъкам с Узи, това че лутен си. Не, ще цъкам Вектора. Така е лутен. Я ладку замок.
Tiek sende de. Ven iš tam odidam. Значи това и си дропни и да го Аз имам. имам. Дропни си го за малко, да ти такавам скина. Аз имам, бе, аз имам всичко на AW, ама само чик пак нямам. Скин нямаш, скин. Знам, бе. Ей, ама си някакъв по-скин, бе. Ей. Один сток трябва да намеря за това, че принузи, брат. Иначе ние, ако стратегията ни е да играем на къщи, Супер са, те са оръжия. сме супер с тия оръжия. Ай, няма ги пипам, бе. Ще цъкам и така. Сега ако не убием някой, защото... А, има дроп на... А, тук е нашия дроп. Само фолдинг сток. Адски много рита без фолдинг сток това нещо. При 6 живи в тази зона. Следващата са малко. За следващото са много, как малко. А, да, в смисъл, че е малка зона, това исках да кажа. За нищо ги нямаш тези патрони. Че имаме само 100. Кефите как пърка за това. Много тихче така. Ти гей са някой ако ми скочи се да бе не видиш ли това. Аз първих се претвър за AR. Компенсатора първих се имаме. Отивам за дропа, чао. Къде? Пак на Къде същото да място помогне, долу. бе? Ами дай да още помогна с ми двамата. Всъщност аз не съм фрелил към Смок мъжа да имаш ли? спаде. Имам. Претъра никой не фрелил. Ако ти пусти гроза, ще дам с претъра за я. Ама Аз няма имам. много топ. То спираш тук, е. Тук ли е този дроп? Оле, да. Какво се случва с тези Колата. дропи? Колко е? Ай, падай по-бързо. Е, бах ти, що ма такова? Пак е дабл и е минус. Дай, тръгай, газ, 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 газ. Афис, ей, перфектен Надявам. смоук, ей. Ей, тук ни гума, там ама точно тук ни пак ще бъде. Няма да стане, бягай. Ей, чакай, бе. Има всички долу на пъти. Очака да настроя да деба. Мале, само едно енергия. Смок имаш ли? Да, не, един. да, без смок. Не, не. Не, рано е. Няма никакъв На смисъл. къде ще Супер ходим? далеч, човек. То няма на къде да ходим. Е, към бушчето. Ето, като пред има бушче. Айде да го вземем. Чай се напуня. То остава винтовка. Ако ме удари, мога ма бутни, брат. Не ми е И пълно. мен. Мощен си Бушчето ли пътя до смокаш? бушче. Да, да, да. Ох, този го виждам. С винтовката. Къде? На един камък на 265. Е тука на марката ми. Да, е в буса. Присъвай скъпа.
bu şey gaz. Peşik ifanı zona tutan. Da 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 da. Çakay çakay çakay. Trebuie să. Da. Ne, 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 dai pe roșu. Dai pe zona. Tocă na diafnă. Diafnă. Но третий следващото на какво слава. Тук имаш хора. Ето ги те. Ама а, те са тръгнали добре, те са хора. Опо в склада има хора. Аз така не е сега да бъде ми на фана тела от склада. Ама на никой бърни. Опо в някакво бъде. На къде? Надясно, тук. Има някакво склад. Внезапно превъзход. Почти ми хора на това. Това е адка. Добре, адка, браво. Тук на мините някъде трябва да стоим. Няма друг вариант. Няма друг. Нахуй ти скрежи, слава. Да, да, тук е вляво. Тук калин тук вече по шашата играе, крежи. Е, тук на високите. Има. Има хора. Бо. Отвънка. Граната. И тук мисля, че има. Не съм сигурен. Не. Так, така остъпвам. Нали играйте като мъже, бе. Стива сте за гранати. На кулата има хора. Теб са заглушител ти. Оп, един долу. На 260. Двама, ударя го. Видях. По тях стрелях аз. Ай, той е хитна, той страшно ме. Оп, негове отива за ревайва. Трябва да имаш да оти между мен. Удари го. Ринокна го. Е, ще се ревайвнат. Няма нищо. Те сбяха наши, бе. Колко патрона имаш за да боям? Седем. Допълнителя 8 на 15 патрона още. Аз имам 11 още. Е, тук на тази града пред нас. Да, аз си гледам гърба. Те стръгнаха с ескиса. Те са бахти нубовете, човек. Оп, че да. На скалата са, 260. Не сме в зоната. Не сте. Тръгват надясно. Не сме в зоната. Не
някакви енерджи, ти имаш ли бахти? Аз не знам. Едно. Едно енерджи и аз бахти. Да тичаме към някакъв хай граунд. Е тук отпред. Оп, зад нас, хора. А, на марката ми. Нок на някакво. Ето един сега влиза в зоната. Легна. Дама попълно. Бра. Има още един там. Малко надясно. Е, тука, зад контейнера. Вътре, в този склад има един. Оп, отляво на склада. Отдясно вътре също. Склада. Да, да, на то. И аз там горе. Дясната страна на склада. Не да седиш ми на молеца, че... Много страшно те. Пак не сме в зоната. Давай на следващия хай граунд. Тос от хангара тръгна надясно. На марката ми. Давай да си, дай да фаним ние пак високото. Ма, ние сме на най-високото. Последващото може е на ти да по-високо. отидем. Ай. Ух. То там има хора, внимавай. Тук някакво стреляне там, внимавай. Е, на тези мисля, че може да се качим горе. Гледай, не оцелих. Имаш ли? Нула. Зоната май го убил, не отклада или някакъв друг там. Ходи, аз не чувам хора. Енерджита. Оп. Тук отгоре над нас. Крауч локот. Тук зад камъка е. Сигурен. И двама са там. Отляво. Чакай, бе. Майко ти стара, виж точно като се дигам, човек. От лявата страна. Сигурно пушват. Те съм, те няма следнат. Не знам ти какво правиш, само казвам. Две в две сме. Тя е горе, двамата и ние тук. Я, yeah, можеш по-на към мен да дадеш. Давай, ще пробвам. Може да слежим долу. След долу ще е най-добре. Да, но не ме уби. Къде долу е? Дай, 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 скачай, скачай. А, да. Ето. Оп. Там внимай за тея, чай да се огледам. Зад мен няма.
To jest Leo, ogórek, to jest Leo, igrzytka czułem mineralna. od Leos. Nie, na kadę, człowiek. Što da nije, ali je tako do. Има един горе и един тук близо от ляво. Да знаеш. Другия отгоре, на същото място, дед бяха. Ето го. Пушва от ляво. Не, не пушва. Нищо не пушва, стои на хълма, като няма. Стои, веба. 58. Фейз 8 ли? Бах ти. Трябва дръга ми. Занимай го, занимай го. Браво е, и най-после майна. Браво е. Най-после, човек. Бах ти. Айде бе. Вектор. Вектор я и да боем. Много добре сте на човек. За те последните двама бях спорт. Примамката. Добре беш. Даже супер. Ма това ми беше грешката. Ако бях пушнал, много добре с гранати си направих човек. Аз не очаквах това да изкара още гранати. И ме бутна. Ако бяха пушнали да ме довършат след това и те да пушнат край човек. Ма те убиха солото. Имаше едно соло и те го убиха. Аз със солото събих и те го убиха. Затова бях долу. Ако не иначе бяха той ще да напушне отзаде. Ако бяха напуснали, мисля мен да ме бутнат и докато ти се биш със солото и е печелото е и изигра, ама мишки. Играх страхливо и загубих. Перфектна игра. А, не бе, там си бяха супер, бе. Там си бяха но много след добре като си. направят нок, трябва да пушнат, вече. Няма а, мисли, след нока, поне да, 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 да. След нок ти... Те му оставиха да му дигнеш и те така какъв аз мисля от тоя нок. Никакъв. Защото има бутна с граната, смисъл това е да е поне демидж. Поне нямам броня едно друго на топ. Аз от последната секунда точно се дигах човек с метки да той нямаше има бутна, ако се бяха. И точно да се дигне има бутна. Вектор с по две. И тъм грип ли? И тъм грип или не? А не, той тъм грип не мога му слушай.